Другия път ще взема микрофон. И ще бъде по-добре. Та, малко се забавихме с 15 минути. Но ще свършим работа, надявам се. Кога автобус ще плащате? Няма значение. 3.20. Ние, мисля, че ще свършим тогава. Миналия път вие двамата бяхте. Вие двамата, тебе те нямаше. Накратко само ще кажа. Не, аз бъдам. Цялата изгледа. Да, още взето само да припомним, какво беше ОП? ОП-то е лице на економина. Какво е ОП? Програма и език ли е ОП? Не. Какво е? Какво? Философия. Точно така. ОП е начин на мислене, ОП е начин за структуриране на кода. И всъщност защо използваме ОП? За да ни бъде всичко по-организирано и всъщност, когато работим, нали, примерно в екип, работата ни изключително много се улеснява поради простата причина, че всичко е софтирано, организирано. Нали. Разбира се, трябва ние сами да си го организираме, но просто ОП ни дава предимство, нали, пред процедурното относно организирането на кода. Освен това, целта на ОП е кодът ви да бъде лесно разширим. Т.е. примерно вие правите модул А, модул Б, модул С и изведнъж решавате да направите... модул D. И всъщност чрез ОП и нали тези модули взаимодействат между си. И всъщност с ОП ще стане много по-лесно. Просто защото ОП позволява изключително на български думата е разширяемост. Да, разширяемост. Т.е. нещата да се разширяват възможно най-лесно. И да, всъщност, помните ли разликата? Първо нека почнем там. Какво е свойството в ОП? Какво е свойството? Променлива? Можем ли да кажем, че е променлива? Точно така. Свойството е променлива. Какво е методът? Точно така. Тоест, той не е функцията, той просто изпълнява дадена функция. А какво е класът и каква е разликата между клас и обект? Защото това е много важно да го знаем. Класът е там самия код, който е. Да. Обектът е изпълнения код. Тоест, всичко работи. Цяло. Да. Значи класът е всъщност цялата съвкупност от методи и свойства. Чисто схематично, чисто като код, докато обектът вече е нещо работещо. Както казахме, това е дистанционно и, за съжаление, нямам също дистанционно. Да приемем, че имаме две дистанционни умения си. Те са с еднакъв чертеж, но представляват два различни обекта в реалността. Да. Всъщност дахме точно пример с двата телефона. С вардъм. Да, и с вардъм. И когато сравняваме, те всъщност са различни. Та така. Нека да продължим нататък. Преди малко казах за разширяемостта. А всъщност, кой беше най-основният главен принцип на програмиста, когато пише код? Помните ли? Какво е нещо, което програмиста винаги трябва да спазва? Да не повтаря себе си. Да. И всъщност, нека сега да видим. Днес ще направим класове. Клас за човек. Клас Human. И ще демонстрираме как работеше ОП. Така, как декорираме клас? Клас. Името на класа? По какъв начин се изписва? Не. Паскал кейс, точно. Паскал кейс. Нали, това е Паскал, това е Кемал. Да, Паскал. И примерно, когато правим клас, който се казва Human, ще бъде просто Human. И фигурни скоби, вътре вече си пишем всичко. Така, какво има човека като свойство? Примерно цвят на очите. Нека направим един... Да, да кажем на очи. Правим си едно свойство, което пишем public. След малко ще... Аз всъщност споменах, но след малко ще разгледаме подобно тази ключова дума.
примерно public и вече доларче, примерно как е цвят на очите? Eye color. Eye. Така ли се пише? Окей. Okay. Примерно green. И всъщност, как се правиш инстанция, помните ли? Примерно слагаме в променливо, пишем new, human и задължителното. И сега как да изведем eye color? Human, така. Стръпичка и eye color, без долърче. Точно така, без долърче. Като е много важно да си спазваме малки главни букви. И всъщност сега като изпълним кода... О, това е много шибано, между другото. Да. И всъщност ето, взехме green. Така. Нека, какво може да прави човека като функционалност? Кое е най-основното нещо на човека като функционалност? Примерно да ходи. И пишем си как да направим метод. Примерно walk. И тук просто ще кажем echo walking. И как да изпълня метода? Human. Това ли? Оп! Синтетична грешка на линия 7, я да видим. Къде е проблема? Виждате ли го? Точка и запетайка. Да. Точка. Да. И ето, green walking. Сега, нали, като си сложа тук BR, няма да има никакъв проблем. Сега, има една концепция в обектно-ориентираното програмиране, при която не трябва да можем... Как да го дам на пауза? Еми, не мога. Секунда. Има една концепция в обектно-ориентираното програмиране, при която когато използваме свойства, трябва да имаме контрол над това, което записваме. Примерно, цветът на очите не може да бъде, примерно, да кажем, кажете цвят на очите, който не е възможен. Примерно розов. Супер! Супер пример! Розов. И когато... Аз всъщност как сега да променя... Как мога да променя това свойство? От тук. Да му променя стоеността на green, да го направя pink. Как? Human. Как достъпваме свойството? Нали? Така достъпваме свойството. Така. И просто казваме равно на pink. И ето сега, като си изпълним кода, си пише pink. А ако направим така, гарантирам ви, че такъв цвят на очите няма. Но то ще ни даде, ще се запише. И всъщност трябва да направим по някакъв начин, по който винаги да контролираме данните на свойството. И точно тук се използват и наречените getters и setters. Които какво представляват? Имаме за всяко едно свойство, метод get и името на свойството. В случая метода ще ни се казва public function get i color. И тук просто ще му връщаме. Как сега да вземем от тук eye color? Как да вземем? Human. Да, аз съм вътре в human. Да. И eye color. И всъщност ето тук на това свойство трябва да му кажем, че то може да бъде променено само единствено от рамките на класа. Това помните ли как ставаш? Вместо public, private. И всъщност при private има една
правило, при което свойствата се пишат и методите се пишат с долна черта. Нали така? Private iColor. И тук само трябва да напишем return this iColor. И ако тук напиша сега echo human get iColor, ето, връща си никакъв без никакъв проблем. Обаче, ако напиша echo human iColor, т.е. се опитам да достъпя свойството, не мога да получа достъп до private свойство. Точно така. И всъщност по този начин ние ограничихме достъпа до свойството. А сега според вас как трябва да зададем? Правим нов метод, който се казва set iColor. И тук просто казваме this iColor равно на, и тук трябва да му дадем стойността чрез параметър, равно на value. И всъщност сега, нека да напишем human, да пробваме дали работи първо и след това ще допълним някои неща. Set iColor, примерно pink. И задава се pink и после си ни извежда pink. Обаче ние казахме, че трябва да имаме контрол. И всъщност тук можем да направим даден, да контролираме стойността на value. И примерно да кажем да бъде само примерно blue, green и кажете някой друг цвят. Браво, да. И просто трябва да направим една проверка. Ако стойността е равна на green или стойността е равна на brown или стойността на value е равна на blue, то тогава си ми задай тези неща. В противен случай как я хвърлям на английски? Хвърлям ново изключение. Примерно invalid iColor. Сега, какво прави това? Има нещо в програмирането, което се нарича exceptions. На български го превеждат изключения, но ние ще си му казваме exceptions. Защото като отидете да работи в някоя фирма, няма казват, виж това е изключение, виж това, ми ще казват, виж exception. И всъщност това хвърля грешка и прекратява кода, изпълнението на кода. И всъщност, когато изпълним този код, вижте какво ще стане. Uncall exception, exception with message invalid iColor. Обаче, ако ни бъде примерно blue, без никакъв проблем ще се смени на blue. Нали? Да. Сега, нека да пооптимизираме малко този метод, тъй като е дълъг. Защото ако искаме да добавим още трябва да пишем или value равно на pink, примерно, защото се случи, че се... Тази черта? Тази ли? Тази ли? Нямам си идея, мен много ме дразни. И ето сега, като казах или value равно на pink, и като му задам pink, си променя pink. Обаче, ако бъде някакво друго, пак си ни хвърля грешка. И вижте колко дълъг е линията. И всъщност, какво правих с двете чертички? Коментар. Можем да го оптимизираме малко, като напишем просто, ако има една функция, която се казва inArray и проверява, тази функция проверява дали първият параметър, в случая value, се съдържа във вторият параметър, който е даден масив. Примерно, тук имаме масив с цветовете green, brown, blue и pink. Всъщност това какво проверява? Ако value е в масивът, if value is in the array, ето този array, т.е. проверява дали value е или green, или brown, или blue, или pink, то тогава се изпълнява този код. Сванете ли какво прави функцията inArray? Да. Точно така. Вместо да изреждаме всичко това, вижте колко по-кратко стана. И работи по същия начин. Ето pink. Обаче ако му задам pink 2, пак ще си ми хвърли грешка.
Окей, обаче този код може още да се оптимизира. В момента е една, две, три, четири, пет линии. Аз предлагам да ги сведем до четири. И да се чете, да се чете по-лесно. Това значи, като четам отгоре. Да, значи тук ще направя, ще обърна нещата. Помните ли как, нали, това връща true или false, нали така? А помните ли как ето тук в условието да обръщам знака? Тоест от true да стане false и от false да стане true. Слагаме удивително. Удивително, че не е. Точно, казваме ако не е. Да. И обръщаме, нали? Ако не е true, ще бъде false, нали така? Ако не е false, ще бъде true. И всъщност това обръща условието. Тоест, ако in array върне true, ако имаме удивителна, цялото условие какво ще стане? False, точно така. И обратното, обратно. И просто ще хвърлим той exception. Ще напишем тези тук. Две, ще напишем, ако валюто го няма в този масив, то тогава хвърляш exception. В противен случай показваш цвета на очите, обаче и това else го махаме. И по този начин линията ни става 4. Тоест метода ни става 4 линия. Така. Нещо важно. Когато PHP кода види, че бъде хвърлено изключение, т.е. exception, кода надолу спира да се изпълнява. Тоест, нали, в случая прави проверка. Ако валюто, т.е. тази стойност, я няма в масива, то тогава хвърля грешка. И надолу кодът не се изпълнява. Стига до тук. И всъщност, ако това, този if е false, т.е. ако стойността си е някъде вътре в масива, това тук ще бъде прескочено, нали така? Ще бъде прескочено и директно ще се продължи на тук и ще се презапише. И всъщност по този начин, малко си изпистихме няколко линии код, но по този начин кодът ни става доста по-софтиран. И работи по абсолютно същия начин. Но е по-оптимизиран и по-лесно се чете. Та така. Каква беше целта на тия гетери и сетери? Да имаме манипулация върху данните, които биват записани в свойствата. И така. Сега. Нека да разширим малко примера. И примерно да направим един клас, който се казва Супермен. Супермен, нали може да лети? Окей. Нека да направим един клас. Да направим клас Супермен. Супермен има същите неща. Има цвят на очите, има, може да ходи, могат да му се взимат, но може и да лети. Но ето тези всичките неща ги притежава, нали така? И затова си ги копирам и си ги поставям тук. И Супермен вече може да ходи и има цвят на очите. И сега само ще направя, че Супермен може да лети. И тук просто ще издам flying. И сега, тук да още напиша new, Superman. И примерно ще искам, нека и това да бъде Superman. Superman. Ще искам да лети. Superman ще си лети ли? Ами ще си лети. Обаче представете си, че в кода използваме и тези двете неща. И human, и Superman. И както ви казах преди малко, какво беше златното правило на програмиста? Ами, в такъв случай тези неща ще ги изтрия, повтарящите се, и ще направя следното. Ще кажа, че класът Superman разширява класът Human. Тоест, всички методи и свойства от този клас, от класа в случая Human, ще бъдат прехвърлени и в класа Superman. И всъщност сега, като изпълним кода, Superman лети и Superman ходи. И спестихме колко линии код? 15 в случая. Да. Нека обаче сега да направим, че когато зададем, примерно, цвят на Superman на очите му, те да не бъдат, примерно, ако зададем blue, те да не биват зададени Blue, ми да бъдат зададени Super Blue. Какво ще направим в случая? Тоест искаме, когато извикаме функцията, тоест метода Superman set i color
примерно blue, ето тук отдолу Superman да получи get eye color, като направим така да покаже супер blue. Как ще го направим според вас? Приемам предложение. Ами, първо, може би трябва да... Моля? Ние сме разширили вече. И всъщност просто ще използваме методът. Ето този метод. Просто ще презапишем метода. SetEyeColor. Защото всъщност при него е промяната, нали така? И ще направим следното. Public function SetEyeColor. Сега, като направя така, като създам и в този клас метод SetEyeColor, който съществува в, както в случая, съществува в двата класа, нали така, но Superman разширява Human, и като изпълня SetEyeColor, този метод тук ще бъде презаписан с този. И в случая какво ще стане, като задам SetEyeColor? Нищо. Какво стана? Декларацията на Superman SetEyeColor should be... Аха, трябва просто ето тук да приема също стойност в var. Тоест трябва да бъдат еднакви самите две неща. И ето, green. Без никакъв проблем. Тоест, не че без никакъв проблем, ами автоматично си не се... Не ни се сменя, точно това искам да кажа, че не се сменя. Нали, казваме, че искаме да бъде blue, обаче не се сменя. И всъщност, за да... Как да направим сега, че ето това да бъде презаписано. Тоест, от тук, от този метод, да кажем свойството iColor от класа Human да бъде value. Примерно в случая blue. Добре, от тук как да взема е това iColor? Значи, като използваме extends Human, всички методи и свойства от Human биват прехвърлени в текущия клас Superman. Значи и наследява. И как да вземем iColor? iColor равно на value. Моля? Как, не те разбрах. Обаче не се променя. Виждате ли? Опа. Нещо стана. Не се променя. Причината е, че ето това свойство е private. И щом е private, това означава, че то може да бъде достъпвано и модифицирано само единствено в рамките на текущия клас. Да. Точно, нали тук сме го написали вече той? Да. Нали са... Точно така. И за да можем да го променяме от класове, които го наследяват, използваме ключовата дума protected. И всъщност сега като изпълня кода, си се променя на blue. А сега как да направим отпред да добави супер? Кажете. Пише просто. Супер. Точно. Това е. Клоузинг. Окей. Сега. Има един малък бък. Ако не задам цвят на очите, по подразбиране ще ми бъде грин. А какъв трябва да бъде? Супер грин. Тоест трябва да направим такъв начин, нещо такова, че когато се направи инстанция на този клас, тоест когато той бива инициализиран и готов за използване като обект, трябва ето тази стойност на iColor да се да бъде супер color. Тоест супер color. Да бъде супер грин. Това казвайки супер грин, се сещам за evergreen. Но как ти да? Разбрахте ли какво имам предвид? Когато се бъде направена инстанция, трябва ето това, iColor, да бъде променено на SuperGreen. Има едни неща в програмирането, които се наричат магически методи. Това е в OOP специално. И те представляват следното. Те винаги започват с две долни черти. Първият магически метод, за който ще говорим, е Construct. Този метод
бива изпълнен веднага, след като бива направена инстанция на класа. Нека да видим. Create class. Ще му дам и BR. И ето. Веднага, щом бива създаден класа, бива извикан и бива извикан метода construct. Има и още един, който се казва destruct, който познайте какво прави. Да. Най-накрая. Ето. In close class. И всъщност сега какво трябва да направим? Как предлагате да сменим стойността на iColor? Моля? Какво? Пишеме да? $this. Не бе, трябва да си има долно, той си има долно. Той трябва, ама трябва да е супер. Тоест как супер? Кавички супер. Тоест, не те разбрах. Color, color равно на супер green, така ли? Това ли има тъпе? Не, само на супер и той си. Така. Окей, нека да помислим. По този начин ние казваме, че свойството iColor ще бъде супер. Защото му присвояваме стойността супер. И вижте, то е супер. Трябва по някакъв начин да добавим и това green от тук. Как да го вземем, това green? Вариант едно, просто да напишем супер green, нали така? Обаче, в последствие, ако решим това да бъде blue, ще е green, да, ще бъде. Затова има... Как да го вземем? Айде, кажете ми как от тук да взема iColor. iColor. Я да пробваме. Super green работи. И ако е blue, blue. Обаче представете си, че изведнъж решите не искате да бъде супер, ами искате винаги, нали, когато извикате set iColor, да се променя на супер мега blue, примерно. И всъщност сега какво става? Ще трябва да го променим тук. Това супер мега. И отгоре. Точно така. Работи, ама трябва да сменяме до две места. И аз сега се загледайте. Ето този ред и ето този не са ли еднакви? С изключение на value. Ами в такъв случай не можем ли да направим this set i color this iColor. Този, който е по подразбиране да го вземем, нали така? Чакай, че го написах. Някакво супер... Не, крамотното. И всъщност сега работи без никакъв проблем. По този начин ние си развързваме ръцете, тъй като нямаме тъй нареченото hard кодване. Hard coding. Тоест, на 100 места ми само на едно единствено. И по този начин ние просто си извикваме метода, който си се грижи за да върши тази работа. И всъщност, когато напиша след това искам да направя инстанция на human, т.е. нали, human равно на new human и напиша echo human, как да му взема цвета? Get I color. И всъщност тук ще си бъде blue, а при Superman ще бъде супер мега гига blue. Нали, тук трябва да имаме един BR, за да мине на нова линия. И по този начин ние си развъдахме ръцете. И всъщност видяхте как си спестяваме линии код. Нека да направим още един клас, който се казва Animal. Какво имат животните? Имат ли цвят на очите? Да. Имат цвят на очите. Могат ли да ходят? Да. И казахме, че имат същите тешни. Обаче, сега казахме, вместо да ги копираме и поставяме тук, нали? Какво пишем? Extends animal. И примерно човека, освен че може да ходи и че има очи, може и да говори, нали така. Как е говоря на английски? Speak.
talk, speak, close enough, talking. И всъщност какво става в този случай? При animal имаме цвят на очите. Имаме метод за вървене и имаме методи за задаване и за вземане на цвят на очите. Какво има human? Human, освен че има всички неща, които има animal, human може и да говори. Нали така? Какво има Супермен? И той може да говори. Има всичко до тук, всичко от animal, human. Обаче, нали, може и да лети. И си има собствен метод за световете на очите. И по този начин, ако нямаше наследяване, нека да видим колко линии код щяха да бъдат. Да, окей. Okay. По принцип са, класовете са ни 34 линии. И като тръгна, нали, да ги копирам, това идва тук, после това го копирам и идва тук. Угу. 33 линии код. И това говорим за наистина много базова функционалност. А представете си, аз, примерно, когато работя, нали, с класове обекти, примерно имам клас, който е дълъг 200 линии с наследяванията. А без наследяванията той може да се развие до десетки хиляди. Да. И всъщност механизма за наследяване наистина много код ни спестява. И вие току-що се убедихте защо. Нали така? Чакай, че тук много нещата трябва да махам вече. И public function talk, talking. Talking. И ето, 34 линии срещу 64. Това са си 30 линии код. Почти двойно код сме спестили. Тоест сме спестили само там, де те задават за... Да, да. Спестихме излишно кабене на код. И, да. И всъщност по този начин ние разгледахме как работят гетери и сетери. И всъщност каква е целта на гетерите и сетерите? Да контролираме това, което бива записано в свойството от външни места. Каква е разликата между public, private и protected? Public какво е? За абсолютно за целия код. Така, private? Само за класа. А protected? За класа и класа. Точно така. Да уточним. Много класове могат да наследяват един клас. Обаче един клас може да наследява само единствено един клас. Разбирате ли? Не можем да наследява animal... Human. И примерно super animal. Тук има и други неща, които се наричат traits, но за тях по-късно. Работят по абсолютно същият начин, но просто са по... Не има място, сега ги обяснявам. И плюс това с една минута имате автобус. Да. Трябва да пръчим сега. Да, Та така, public, private, protected. Какво представляваше construct? Това беше. Бива изпълнен, когато методът бива създаден, инициализиран. Construct, конструирам, нали, така се превежда. Това бива извикано, когато класът още бива конструиран. А destruct? Не, в края, след като вече не се използва никъде. И всъщност, това е. Ако имате някакви въпроси, с удоволствие ще ви слушам. Как ми сега да го спра това? Имам проблеми, че наистина не мога да го спра. Стоп. Стоп. Оп.